Ако се натъжат или пък оттечат, отивам в Джамбо и в миг си връщам радостта. Семейство топлени, за стотните цени, за всички до един е Джамбо магазин любим. За играчки песмение. Ясно е и всеки знае, Джамбо на играчки рае, дом е той на много радости игри. Не може да се скрие, играчките сме ние. Ела в Джамбо ти и на мига се убеди. Отворихме и в Русе! Внимание, деца, днес ще ви споделя къде живее празничният дух на Коледа. Сред приказни игри и сбъднати мечти, в Джамбо своя дом с много радост той откри. Джамбо, коледна магия на магия. Коледа без Джамбо няма, радостта е най-голяма, щом сърцата си отворим за игри. И ти се приготви за весели игри, и Коледа в Джамбо с усмивка посрещни. Отворихме и на Цариградско. В предпразничните дни всеки се суети, подаръци да купи и дома да украси. Великден посрещни на най-добри цени, в Джамбо всичко ще откриеш, време не губи. В Джамбо всичко ще откриеш. Свещи, пиленца, украса за великденската маса и панерчета за шарени яйца. Дома си приготви за празничните дни, Великден посрещни с на Джамбо ниските цени.